Това е тиквата, която направихме за детския кът в момента. Изглежда феноменално. Просто няма какво да говорим. Само забележите сега за какво става дума. Дърпаме. Опа! И тиквата е просто скандал. Няма какво да кажем. Тиквата е просто феноменална. Феноменална. Само за какво става дума. Така. Може да я оставим. Само малко. Човека работи, бюрото му направо е леща. Абе, бах ти тиквата, нямам достатъчно място даже да е. Така. И това е нашата тиква. Не знам, мен лично много ми харесва дизайна. Направена е от хартия, канап, 2 копчета и може да взема абсолютно всякаква форма, супер забавна е. Може да и сложим едни очички, всъщност това възнамерявам да направя. И детски кът 2013 окраса за Хелуин, представена от Максим, завършва с последни щрихи ето така.